Здравейте хора, аз съм Виктор и днес ще пробваме част 2 другите бомбони, които са белят, които са белят и са с банан. Ето как изглеждат. И на нас така да ни се получи. Хора, ако сте гледали предното видео, разбрах, че предните най-много ми харесаха. Така че нека да отваряме тези бомбони, да видим как изглеждат. Ето така изглеждат като портокалчета, но са банани. Така, нека да се пробваме да го обедим, само ще с пръсти. Чакайте, 2 секунди. Пак съм тук. Да пробваме това. Мисля, че това белката не е толкова хубава, ама първо дай да пробваме цялата обелка. Горе-долу лесничко съберат. Хора, обелих банана. Изглежда малко гадно и гнусно. Не знам, аз така успях да го обеля. Нека първо да пробваме цялата обелка. Това е обелката. Нека първо да пробваме обелката. Да видим как ще стои. Още 2 секунди. Само да включа лампата. Така. Не. Малко гадно е с лампа. Добре. Сега ще пробваме банана. Обелката. Да, вкусна е. Сега ще пробваме банана. Банана е много по-вкусен и много по-мек. Трябва да взема още един. Сега ще го пробваме.